Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Какви ще са ходовете на величие при втория и третия мандат и ще съдейства ли Ивелин Михайлов на парламентарната комисия, която ще разследва бизнеса му и дейността на историческия парк? В следващите минути мой гост, макар и дистанционно, е лидера на величие Ивелин Михайлов. Здравейте, господин Михайлов, чуваме ли се добре? Здравейте, да, добро утро. Надявам се така да остане до края на нашия разговор. Първо, комисията, която ще разследва вашия бизнес и дейността на историческия парк, вече е факт. Вашите доскорошни съратници и съмишленици се оказаха, че инициират тази комисия и всички депутати в парламента, мисля, че точно 143-ма, гласуваха за. Как се почувствахте в този момент? Ами, да ви кажа, почувствах се щастлив. Защото успях да покажа на обществото какви хора се намират в парламента. Това трябва да го видят тяхните избиратели. Да видим при всичките тези години няма един осъден политик за огромните престъпления, които са направили, понеже основното нещо, което правят политиците, е да работят с обществен ресурс. Исторически парк и аз работим само с частен ресурс. И те решиха да разследват и да направят комисия на частен бизнес, единствения голям частен бизнес, който не се захранва, няма нищо общо с приватизация, няма нищо общо с някакви държавни поръчки и други неща. Айде да не кажем, че единствения такъв. Има още няколко добри наистина. Щях да пренебрегна хората, които го правят. Примерно Лоутопия и други има подобни, които заслужават наистина адмирации. Но един от малкото частни бизнеси големи, които оперират на територията на България и променят обстановката тук, да бъде разследван. Това показва, че тези хора търсят вендета и всичко това нещо се случи след моето изказване, че в следващия парламент, ако съм жив и здрав и съм на свобода, ще се кандидатирам за депутат. И вижте веднага какво следва. Смятате, че сте ги оплашили, така ли? И сега дали съм ги оплашил, не мога да кажа, защото си придам важност по този начин, но въпросът е, че нямат желание. Да. Защо тогава госпожа Виктория Василева, която беше част от вашата партия и от парламентарната група, дори беше заместник-председател на парламента, всъщност каза, че разполага с данни, които говорят за политически и финансови зависимости, които вие имате? Ами вижте, хората, които са следили моите видеа, защото аз в интернет гледам изпреварващо да казвам дадена информация. Аз имах информация още на 22 юни. Имахме една среща между депутатите и господин Марков, в което той ми каза, ако ти не се откажеш политически по някакъв начин от партията, не ми прехвърлиш председателството, което аз не мога да направя еднолично, и не останеш просто бизнесмен, ти ще бъдеш унищожен. На което аз му отговорих, че нали, да не се притеснява, нали, моя бизнес и да фалира, пак мога да създам бизнес. Той ми каза, не, ти не разбираш, ти ще бъдеш физически унищожен. И аз му отговорих, че за мен ще е щастие да загина като герой. И той каза, ти няма да си като герой. Първо ще ти сринем имиджа и после ще бъдеш унищожен. И в последствие казах, че те ще се мъчат да правят, че по някакъв начин депутатите са зависими, ще се мъчат да ме пришият към ДПС. И вижте, тези неща почнаха да се случват, защото аз имам вътрешна информация от хора, близки до тях, какво се стремят да направят. Защо не ви информираха какво се кани да направи полковник Марков, както го наричате вие? А сега забелязвам, че сте го понижили до господин Марков. Не, полковник Марков му казвам. Нали, ние казахме още отпреди, че това му е като прякор. Поради тази причина нямам проблем полковник Марков да кажа, но нали, в момента е депутат, затова казвам господин Марков или сър Марков, както си е написал, така мога да кажа. Сър Николай Майков, сър Марков Николай. И полковник Марков. Да. Така си е написал във Фейсбук. Пропуснала съм този важен детайл. Защо тогава той казва за вас, че събирате пари в кашони, че един обикновен член е направил така, че той да не е председател, защото сте извършили, цитирам, документална измама? Хората, които ви дават информация, не ви ли предупредиха за полковник Марков? Значи, вижте, аз пак казвам винаги, ако можех отново да
вляза в същата ситуация, пак щях да го направя, защото полковник Марков или сър Николай Марков е едно от лицата, които постоянно говорят по интернет, без да правят нищо обаче. И хората имаха желание да се обединим действащи с говорещи. Правих така широки проучвания и говорих с... Нали, той е един от хората, които имат най-добри качества и характеристики. И е хубаво хората да видят какво представляват тези хора в действителност. Защото иначе няма да разберат, че както тези в парламента, така и само говорещите по интернет са хора, които имат една единствена цел и тя е по някакъв начин да се доберат до властта и парите. Казвате, така, че така е направил господин Марков, така ли? Ами, аз използвах в канал 3 един нов термин, че когато влязат в събранието, много хора казаха дали не им пускат някакъв газ, нали, че се променят Народното събрание. Използвахме термина финансов газ, като го вдишат и се променят. Само, че господин Марков казва за вас, голямата ми грешка се казва Ивелин Михайлов. Извинявам се, това пред колегите от Националното радио. Да, това го казва на много места, за което аз съм признателен съм му и съм радостен от тези думи, защото това е човека, който обучава разузнавачите, човека, който знае всяка стъпка в България и в чужбина, каква е. Той се познава с Тото Рийна, докладва с ЦРУ и с КГБ, нали сега, ГРУ или ФСБ, там както са различни наименования. Това е човека, който разцепи ДПС в момента и който спря, защото той това казва в Евроком, че той спря възможността България да участва в тази война. Той го направи лично. И ако един такъв човек, който виждате, той е всевластен, и все можеш, един човек със семпалум и посткомунистически възгледи е най-голямата грешка в живота му. Това означава, че ми дава висока оценка. Не се почувствахте обиден или предаден от това, не, че сте не, му напротив, доверие? Напротив, аз съм поласкан съм, нали, защото това показва, че все пак имам някакви способности. Това е най-силният човек в държавата, полковник Марков. И аз, що мога да го заблудя и по някакъв начин да го накърня, това означава, че имам възможности. Само, че той и други депутати, които бяха в Величия, вече са независими, казват, че сте ги затворили в хамбар, взели сте им телефоните, събирали сте пари в кашони, продавали сте някакви ваши книги за по 150 лева. Така ли е всичко това? Ами разбира се, че не е така. Ние го доказахме, направихме видеа, дори известния влогър Киро Брейка идва да види хамбара, снима го, показаха си нещата. Това е най-известният депутат... хамбар в държавата със сигурност. Точно така. Той е с вратопрозорци навсякъде и е с 3 см от... На наземен етаж има 3 см височина, при която всеки човек може да излезе. Няма някакви възможности човек да бъде затворен. Самите депутати излязоха, с нощи имахме среща в Велики Преслав, където дойде нашата депутатка професор Юлиана Матеева и тя каза, че това въобще не отговаря на истината. Това го каза Красика Тенчарова и другите. И това още един път показва лъжите и внушенията, които правят. Имаме отговор за кутиите, събиране на пари, за книгите по 150 лева. А вярно ли е? Какъв ви е отговор всъщност? Защото пък, примерно, и самия Николай Марков, и Виктория Василева, и Дарин Георгиев казват обратното, че е имало такова затваряне в хамбар. Ами, добре, така като гледате Дарин Георгиев, мога ли да го затворя в хамбар? Особено това е човек, който е бил на мисии на сомалийските пирати в Афганистан, винаги носи лично оръжие в себе си, винаги. Винаги? Как мога аз да го затворя? Да, винаги носи. Може да го питате. Винаги има ношен пистолет в себе си. Нали, което не е нарицателно. Нали? Това е разрешено от законите на България. А тогава как си обяснявате неговото твърдение, че вие сте го принудили да стои с часове в хамбар? С цялата тази концепция, която в момента има желание да се опише, че аз имам търговия с влияние. Между другото, това е разследване, което ако имате така журналистически канали, може да видите, че това се пробва да се направи още от началото на 2024 година. Има заведено разследване в КОМПИ и в ДАНС
към мене за търговия с влияние в местните общини тук. Вълчи долу, Ветрино и Провадия. При положение, че аз нямам нито един човек, който е назначен вътре в общините да работи и нямам нито една държавна, обществена или общинска поръчка. Само че казва, че всъщност величие са спечелили, сте спечелили местните избори и на практика сте поставили кмета в изолация. И в крайна сметка вие определяте местната политика. Това трябва да се попита кмета, да се види през това време има ли държавни и обществени поръчки, кои фирми го печелят, дали тези фирми преди пак са ги печелили, да се направи една ревизия на хората, които работят в общината, има ли смяна, има ли някой човек, който да е свързан с мен. И тогава може да се отправи това твърдение. Докъде стигнахте това... с погасяването на вашите задължения към НАП, към държавата? Фирмените задължения, които са погасени. Всичките ли? На моите фирми. На фирмите, да. Имам като физическо лице, които още не съм погасил. Приблизително в какви размери? 300 хиляди лева. Всъщност, колко депутати ви останаха, господин Михайлов? И госпожа Албена Пекова, която в момента е председател... Да, председател на групата. Наистина ли се обаждала... Не на групата, на партията. На партията. Се обаждала в парламента, за да пита кога ще платят партийната субсидия, защото е в затруднено финансово състояние, пък Марков казва, че тя е и финансово зависима от вас. Така, това нещо ще се види... ще дадат пресконференция, където ще са нашите депутати, госпожа Пекова, и ще даде отговор на тези въпроси, но това е лъжа. Това също може да се провери. Може да се види откъде е звънял. Ние дадохме официално изявление, в което госпожа Пекова каза, че никога не се обаждала. Мисля, че чак тази седмица са подадени документите за държавната субсидия и от всички партии ние последни сме ги подали, а не първи. Тъй така, като през годините имаше много призиви за отпадане на парламентарните субсидии, вие бихте ли искали премахването им? Бихте ли се отказали от парламентарната субсидия, за да дадете добър пример на депутатите? Ами вижте, ако се отказвам от държавната субсидия, трябва някой да финансира дейностите. В момента аз съм се отказал от това да получавам каквито идеи възнаграждения и всяка работа, която я правя с като партийна, я правя доброволно. Но, за да се организират офиси, за да има някои неща, които са в обществена полза, би трябвало това нещо да е държавно платено. Mm-hmm. Поради тази причина има два варианта. Да почна да финансирам аз изцяло партията, но тогава ще искам чрез някои държавни поръчки или други неща да си възвърна парите. Можем да миним детектор на лъжата всички, да кажем, партийни ръководители. Ще кажа защо партийни ръководители, защото не всеки депутат. Това ли предлагате? Е детектор на лъжата, да, за всички партийни детектор лидери? Детектор на лъжата, кой е вземал странични средства. Аз предложих и на господин Костадинов и говорим за милиони. Защо? При него ли? Всеки нека да така да е. Поне да кажем за 5 милиона. Поне за 5 милиона да за е за господин Костадинов говорите? Ми да, поне за 5 милиона. Защо казвам? Не да са взели 100, 200, 500 хиляди лева. Защо казвам? Защото това прави истинските зависимости. Когато партийните ръководители започнат да вземат субсидии, ще ви дам един пример. След местните кметски избори във Варна, които бяха подкрепени Възраждане и господин Костадинов от БСП, изведнъж той купи половината къща на Борислав Гоцанов. Или и то на цена, която е под пазарната, защото тогава участваха общо в тези избори с общински съветници и други неща, които разпределят баницата по какъв начин да се разпределя. Разбрах ви. Само две минути има до края на разговора. Само това да кажа. Ако няма финанси, тези хора, той господин Костадинов не е изкарал 2 лева през живота. Той никога е нямал работно място. Той не знае как се изкарват парите. Той е чиновник. Как мислите, че тези хора ще организират партийна дейност, ако те нямат субсидия? Господин Михайлов, да. Как ще действат вашите 7 депутати? Нали 7 имате? 6,5. Защо 6,5? Защото един е нерешителен и при действия, които изискват да се вземе някаква страна, той ще гласува въздържал. Кой е този депутат? Половиния депутат? Това е нашия депутат, да, от Плевен, Христо.
Христо, добре, не му знаем фамилията, тъй като отскоро сте в парламента. Вашите депутати как ще гласуват при втория или при третия мандат? Според вас има ли шанс за правителство в този парламент? Нашите депутати ще гласуват против, защото не може да има правителство в тази формация и при тези хора, които не искат да се направи нещо, което е полезно за България. А тези, които ви напуснаха, господин как Марков, ще гласуват? Да, господин Марков и неговата трупа започнаха да обработват общественото мнение, че трябва да се гласува за или те искат за правителство. И ще кажа, в Евроком той каза, че трябва да се гласува поправка на бюджета, защото е необходимо да могат да се изплащат пенсиите на пенсионерите. Това ми го каза и преди това на мен. След това обаче, аз накарах една репортерка да му се обади, да му вземе интервю, което тя ще пусне. Вие накарахте? Как я накарахте? Ами помолих я, казах, това е много интересно. Да, казах, това е много интересно. Може ли да се обадите, за да разберем, защото репортерката се интересува от, дали, от неща, както и вие. Ето, тоест имате подозрение, че хората около Николай Марков ще гласуват за правителство, така ли? Благодарение на нея, сега разбрахме, че той казва, че трябва да се гласува за правителство, за да има поправка в бюджета. И тя го попита, вие знаете ли колко е недостига в бюджета? Той каза не. Вие знаете ли колко е бюджета? Не. Вие знаете ли колко пари трябва да се гласуват в бюджета? Не. Добре, как тогава? Той казва, че има нужда от поправка на бюджета. Или вижте, този човек е обработен от външни фактори и вече почва да обработва, така да кажем, почвата, за да настрои хората в парламента и независимите депутати да гласуват за правителство. Разбрах ви. Последен въпрос, наистина, но много кратък отговор. Процесите в ДПС надминаха по разпад и по така напрежение това, което се случи в Величие. Споменахте ги преди малко, макар и с ирония. Как ще се развият нещата в ДПС според вас? Аз да ви кажа, наистина, не съм запознат и не гледам в другите организации. Ще кажа поради една причина. Ако гледам само външните фактори, тогава пропускам вътрешните неща, които ние може да направим, да ги извърша. Гледам да укрепним Величие, да станем най-силната партия и организация в парламента и в България. И там са ми насочени усилията. И ще оглавите вие. Да, ДПС. ДПС ги следим, за да видим на къде отиват нещата, но нека те вътрешно да си решат проблема. А вие смятате да оглавите Величие в следващия парламент? Вътре, парламентарно, иначе смятам да си остане госпожа Пекова. Нали, аз трябва да го кажат и другите членове на партията, но смятаме, че тя си извършва прекрасна работа като председател на партията. Много ви благодаря, Ивелин Михайлов, идеолог на партия Величие, може би следващ председател, кой знае, времето ще покаже. Надявам се отново да се включвате при нас. Благодаря ви. Вече 9 часа и 1 минути време за новини. Останете